неща, крайно подозрително. Това, шапката на госта. Да. Ало. Ало, Изи? Да. Айде на дискотека. Каква дискотека? Айде ме брат, супер, ако помнеш стари. Не, имам супер много задължения в момента. Обещай на друг път. Добре. Кажи го. Обещавам. Добре, айде лека работа. Мерси. Тук, дребна хапка е за вас. Какво правиш? Режа зеленчук, Не! Хабиш енергия и време! Може би смяташ, че готвенето е задурско, е? Като мамчето до печката. Мама никога не е била заливана от ръка с поръчки, които трябва да станат веднага, да са все различни и сложни, а всички аз я трябва да се бутна за срамасата по едно и също време. Топли и перфекшни! Всяка секунда е решаваща! Няма нищо общо с мама! Какво е това? Чисти работното си място. Какво е поръчки и какво ще стане? И е подреденото място, само те бави храната не заминава, поръчките се трупат, катастрофа. Напи си го добре в главата. Чисти работното си място, иначе ще те очистя. На ръкавите си все носи повръщал. Дръж китките и ръцете прибрани близо до тялото, ето така. Стой само в това положение. Готвачите са много бързи. Остри ножове, твърди метали, дръж ръцете прибрани. Така по-малко ще се порязваш и ръкавите ти ще са чисти. Това е майсторът. Мръсна престилка, чисти ръкави. Познавам добре стила на Косто. Във всяко блюдо на Косто непременно има нещо неочаквано. Ще ти покажа. Знам наистина всичките му рецепти. Във всяко блюдо нещо неочаквано. Не, изпълнявай рецептата. Но току-що каза... Не. Само той можеше да е изненадващ. Наша работа е да изпълняваме рецептата. Как разбираш, че хлябът е хубав без да го опиташ? Не по хането, не по вида, а по хруптенето на горичката. Чуй! О, хруптяща симфония! Само прекрасен хляб има този звук. Ако искаш най-добрите продукти, трябва да ги подбираш в ров. Имаш само две възможности. Да произвеждаш сам или да подкупиш производителя. Вона, най-добрият ресторан подбира ров. Хората мислят, че изисканата кухня е снобска. Значи готвача трябва да е сноб. Но не е така. Лало там е избягал от къщи на 12. Едни циркаджили го наели като акробат. После го изгонили, защото се закачал с дъщерята на конферансието. Хорст е бил в затвора. За какво? Никой не знае. Всеки път разказва различна история. Измарих една голяма компания. Обрах най-голямата банка във Франция. Позвих една химикалка. Направих озонова дупка на травиньон. Убих човек. Ей, с този палец. Никога не играе карти с Помпиду. Той е персона нон грата и в Лас-Вегас и в Монте-Карло. Ларус е бил уражен по време на съпротивата. Коя съпротива? Не казва. Очевидно не се спечели. Както виждаш, ние сме артисти. Пирати. Много повече от готвачи. Ние? Уи! Вече си един от нас, уи! Уи! Благодаря ти за всички съвети относно готвенето. И аз благодаря. За какво? Ще приемаш?